things to the next level. LR is your gateway to more self-realization, more freedom, and more financial independence. For me, that means main job. I'm sure you agree with me that main profession is the most desirable thing in our business. Today, we will start our intensified initiatives to bring енергия в организма. Стресът беше проблем преди 10 години. Не мисля, че сме го решили. Може би го решихме с нашето Готови ли сте за добро настроение? Добро настроение. Вашата ежедневна напитка за концентрация и работоспособност. Сега с формула за позитивно настроение. Тази връзка между бизнеса на LR и продукта на LR. Както да бъде по един вълшебен начин, по начин, по който да не си тръчнат по очи в леглото и да не знаеш на кой свят си, а да си пълноценен, да си седнеш пред компютъра, да работиш. И това да не ти е загуба на време, а да е нещо, което да носи добавена стойност, както ти каза, за теб сами. Правим още една стъпка напред в нашата впечатляваща история на успеха. Идва инвестиция в историята на компанията. 25 милиона евро. Ако сте развълнувани, 30 000 сътрудници в Fast Track. Тази година ще изплатим 25 милиона евро на сътрудниците. Fast Track за мен означава огромна разлика. Просто няма по-лесен начин да стигнете до върха. Fast Track е истинска мотивация за